Здравейте на всички! Казвам се Никола Николаев и съм на едно прекрасно място в Родопите. Дяволският мост. Ако някой от вас не го е посещавал, да не пропуска. Това е място, което трябва да бъде посетено задължително. Въпреки че ми направиха впечатление едни неща, които не са много за показване, но е неизбежно да ги покажем, защото това е управлението на цялата ни страна. Не ми се искаше това да бъде политически, но при положение, че виждаме как слагат соларни паркове на природни площи, как изсичат горите и как искат да сложат ветрогенератори из цялата ни страна, предимно в равнините на Добруджа, няма как да не обърне внимание на това, на кое обръща и на кое не обръща внимание държавата. В случая държавата не обръща внимание на нашите природни забележителности. В случая ви показвам кадри, които се вижда какво състояние е една природна забележителност, която, между другото, в момента тук се срещнах с няколко групи от хора, туристи. Една част от тях бяха французи, които са възхитени от това, което се вижда тук. И вместо да ги поощряваме и да идват все повече туристи тук на нашите природни забележителности, това е само в Родопите на едно място. А в Родопите има стотици такива места. Представете си какво ще се случи, ако обърнем внимание на всичките тези места и ги заселим с туристи. Временно, сезонно, както и да го направим, винаги ще има ефект. Извинявайте, малко се оплитам, понеже съм в движение и тичах до сега. Тук природата просто те предразполага на това. От ежедневието и работата, с която се занимавам, съм принуден да си отдъхна за няколко дена в планината, защото наистина понякога това забързано ежедневие ни идва в повече. Включих се, за да ви покажа това, което е тук. Ще ви покажа още няколко други места. Ще ви покажа и неща, които отрепките от ГЕРБ, отрепките от ПП, от Демократична България и така нататък, тия прослойки малоумни, без извинение, направиха и искат да направят. Ще ви покажа всички тези неща, защото не трябва да има мълчание, трябва да има гласност на всяко едно нещо, което е неправомерно и не е в интерес на гражданите. Това са парапетите по пътя към Дяволския мост. Може да видите тяхното състояние, колко поддържано е. Никакво го няма в момента. Това са неща, които са строени преди време от ентусиасти. Било то и по програми една част. Но парите оттам са взети. Туристическата местност е обозначена веднъж и не се работи повече в тази посока. Вместо това трябва да съсипваме живи райони и да ги превръщаме в мъртви райони. Това тук, ако се поддържа, както ви казах, и групите туристи, които видях преди малко, бяха очаровани от красотата на това място. Дори не им правеше толкова голямо впечатление урутената част на местността, която е занемарена, а обърнаха внимание на природата. Обаче, въпреки всичко се видя, аз също на няколко време се приключи занемаряването на природни обекти от национално значение, от обекти предразполагащи за туризъм, трябва да се превърнат в местности, които да бъдат живи и обвити от хора, а не от гъсталаци. В случая тук мястото е на гъсталаците, но ние можем да направим така, че да живеем по-приятно и да имаме позитив и за страната, и за природата. Защото сега ще ви покажа тук на едно място, много добре се вижда как някой, не знам какъв малумник трябва да си, да донесеш тук тази гума и да я заметнеш долу в реката. Значи ние имаме едно от най-големите богатства на Балканите, а именно водата, а ние я замърсяваме с гума и някой дебил си е вложил цялата енергия да замъкне тая гума до там, за да я хвърли. Тя не е една, а сега ще ви покажа и други боклуци в природата. Тук буквално някой се е опитал да го направи сметище.